Велико ден наближава, което означава, че идва традиционното готвене на шаран. Много обичам празници, свързани с традиции, особено ако са свързани и с храна тези традиции. Проблема е, че шарана обикновено има малко по-тежък аромат. Затова сега ще ви дам няколко съвета как да си изберете по-хубавия шаран. Някои хора твърдят, че има начин да се справите с тази миризма. Аз съм киснал шарана в оцет, търкал съм го със сол, какво ли не съм правил. Ако не мирише добре, няма начин да се справи с тази миризма. Затова помиришете шарана, ако е свеж, си го вземете. За да спазим традицията, днес ще ви покажем рецепта за пълнен шаран, но плунката ще бъде малко по-различна. Тя ще бъде от елда, сушени плодове, праз, девисил и орехи. Първото нещо, за което гледаме, е очите да са му бистри, а не мътни. Понякога рибата няма хриле, но ако можем да ги погледнем, те трябва да са розови, а не кафеви. Сега започваме с плънката. Взимаме праза и го нарязваме на ситно. Загряваме мазнина в тигана и запържваме праза. Когато праза започне да омеква, слагам и елдата, която също ще запържа леко, след което прибавям и сушените плодове. И накрая прибавям и орехите. При елдата съотношението с водата е 2:1. За 500 грама елда ще сложим 1 литър вода. Сега обаче слагам само 500 мл, другите 500 ще ги сложим после в тавата. От време на време разбърквам и докато поеме, ще нарежа девисила. След като сме си избрали хубав шаран, е време малко да го обработим. Махаме оперките. И винаги някъде по шарана има останала поне една люспа. По принцип не съм суверен, ама си запазя една за всеки случай. Сега го посолявам хубаво отвън и отвътре. Шаранът е вкусен и изчистен, плънката ни е готова и сега е време да го напълним. И останалата плънка отива около него. Сега слагаме и останалата част от водата. И слагам да се пече на 180 градуса за около 1 час. И ето го вече готовия шаран. Довършваме отгоре с още малко пресен девисил и лимони. С шарана си върви бяло вино. Аз взимам шарана и отивам на масата, защото гостите идват след малко.